училище в Загражден. Първи клас започнахме на време. 16 деца, тетрадки, раници, плахи погледи и първи страници. Другарката Бояджиева строга е, дисциплина, влизаме по двойки. Дърпа уши, но справедливо и ни пази с чувство мило. Първи клас сме ние, първи клас сме ние. Учим буквите, редим мечтите, ден след ден растем. Първи клас сме ние, първи клас сме ние. Класа на другарката Бояджиева, Сърцата ни е вечно жив. първи диктовки И трепват пръстите, строяваме се, тихи, честни. браво стойте, деца, Не шумете, думите и още в нас звънят. Венета после тръгна в Смолян. В стаята остана тиха празнота. Някой гледа дълго през прозореца. спомен топъл детска светлина. Първи клас сме ние, първи клас сме ние. Учим буквите, редим мечтите, ден след ден растем. Първи клас сме ние, първи клас сме ние. Класа на другарката Бояджиева, Сърцата ни е вечно жив. Шоре румката и Севда шушукат. Халчето и Виктор смятат бързо. Дамянка носи цвете за тържество. Людмила пише най-красиво. Асен тича първи в двора. Албена Смее се до сълзи. Кирчо с акордеона дръпва тон. И Лили Галя, Литка пеят в хор. Първи клас сме ние, първи клас сме ние. учим буквите, редим мечтите, ден след ден растем. Първи клас сме ние, първи клас сме ние. Класа на другарката Бояджиева, Сърцата ни е вечно жив. колко смях и колко тайни. Колко стъпки в онзи двор. Не сме големи, но щом си спомним, Връщаме се пак при този хор. първи клас сме ние. Първи клас сме ние. Времето лети, но споменът остава светъл чист. Първи клас сме ние, първи клас сме ние. Класа на другарката Бояджиева,